Здравейте, това е Легенди, аз съм Георги Харизанов. Днес с Веселин Вълчев сме домаки Християн Корунчев. Здравейте. Нокаута на вечерта, последния Макс Файт. Титлите няма да ги изреждам. Шампион по мант, в май дай по кикбокс, много време ще отнеме. Ние тук имаме време, но да го превръщаме биографични справки. Много хубав последен матч. Благодаря ти. Дигна се. Дигнах се, Тело да. Почна и не прекрасно свърши. Да, не очаквах, че така ще започне матча. Мислех, че нали, видях, че да, опонента ми опор, но не очаквах, че ще има възможността да ме свали, от което след самия рестарт играта тръгна по коренно различен начин. Съживих се. Раздразни лъва. Да, точно. Фокусирах се, нали, върху моята игра, понеже аз тръгнах да се сбивам с него. И самия правилник с малки ръкавички за първи път играя по този начин. Много по-различно е, но съм благодарен на себе си и на тренерския щаб, че подходихме с правилна тактика. Има ли време за тактика между рундовете? Какво си говорите на почивките? Вие ли било интересно да ти маха с влията? Ами, чуваш ли още адреналина? Позволява ли ти да се заслушаш какво ти каза треньора и да смениш нещо в играта? Да. То това е идеята да се слушаш в треньора. Абе, то това е идеята. както виждаме и както повечето са гледали матча, след първи рунд корено различна игра и това е благодарение на треньорския щаб. Понеже първи рунд тръгнах, как да се изразя, малко кръчмарската, да се сбивам с него, а това не са моите силни качества, понеже неговото ръстово предимство е по-ниско, той самия е по-нисък и няма как аз да влизам на размени с него. Аз точно това направих първи рунд и след това вече коригирахме грешката от дистанция. Дистанцията? Да, и се получиха нещата. Колко голяма е ролята на късмета в цялата тази история? Ще върна няколко години назад, световно по Muay Thai. Да. Ти и другия най-добър. Биете всички останали, стигате на финал и ти за 40 секунди го приключваш. Къде е късмета в цялата история? Ами, късмета е в подготовката. Късмета е... Значи няма късмет. Бачка. Ами, късмета е 1%. 1% всичко е подготовка. Поне аз така си мисля и съм с този принцип. Защото ти ако не си подготвен, няма как да имаш късмет. Понеже опонента отсреща. Той също така е, нали, мотивиран и жален за победата. Иска да вземе титлата, освен ако самия опонент не е някой, който, да кажем, излиза, за да вземе пари, примерно. Тия жертвите за рантистите. Нещо такова, да. Така да се изразиме. Участвал ли си? Имаш ли наблюдения върху такива матчове? Ами... Които се вижда, че единия човек е пълна жертва и не излиза само за точки. Да, има го. Даже и в бокса, и като цяло насякъде, нали, в началото ти избират по-подбрани противници, по-слаби, за да можеш ти да градиш кариера. Нали, ако видят някаква перспектива в тебе, да ти помогнат с статистиката ти. Много хора казват, аз не искам да участвам в такива матчове, да трупам статистика срещу лесни противници, искам да влизам на най-доброто веднага. Кое е по-правилното, ако иска човек да се развива като състезател дългосрочно? Според мен по-правилното е стъпка по стъпка трябва да вървиш. Ти няма как от тук, примерно, отидеш да играеш, да кажем, на LAN Championship с световен шампион. Първото, което никой няма... Да ще поканат, има да искаш. Да, никой няма, нали, да те покани, никой няма да ти даде тази възможност, понеже ти си господин никой. Трябва да се докажеш, трябва ти име да направиш и по този начин постепенно всичко става и с правилен менеджер. Ти как почна? Аз почнах като малък. Почнах първо с бокс, обаче треньора тренирах, да кажем, един месец бокс, нещо се разболях, не ми харесаха тренировките
И един приятел ми каза, тук дойдоха много добри треньори по кикбокс, да, и да, ако искаш да, да пробваме. И оттам вече лека по лека почнахме всеки ден, всеки ден с него, обаче той измина за чужбина и си останах аз тук вече. Лека по лека всеки ден. Да, лека по лека. Лека по лека всеки ден. Къде? То беше една малка квартална зала и след това, нали, понеже те и треньорите заминаха, след това почнах в Лонсдейл, минах през Икен и после в Армеец. Това колко години бачкане до момента? 8 години. 8 години. Да. Понеже и ти моя претреньор, нали, където беше, той замина за чужбина и така. Така се получиха нещата, че... Колко голяма разликата между треньорите, ако правилата и техниката общо взето е една и съща? Много, може ли треньора да направи разликата в един състезател? Защото много хора казват, аз кариерата ми вървеше, нали, но в момента, в който съседи, кой си се хванах, няма нищо общо. Има ли разлика при тебе до момента в треньорите, с които си работи? Дали има разлика? Колко голяма разлика може да направи един треньор за един състезател? Като израстване ли? Да. Ами доста голяма, пак според зависи колко му занимава на треньора. И всеки треньор може да даде различни качества, смисъл той те напътва в дадена насока и преценява дали метода е прав, смисъл вие винаги може да допуснете някоя грешка, но след това важното е да се коригира това нещо. Каква грешка? Да кажем грешка в самата подготовка, прямо ОФП тренировки, може би технически, зависи, нали, трябва да те... Той затова ти е треньор да прецени кое ще ти върви на тебе. Също така вие трябва да имате комуникация помежду си, за да, нали, за да си споделите. Примерно ти му кажеш, това някакси не го усещам, не мога да го правя. Оттам вече хващате нещо друго. Примерно да кажем за, нали, ляво колено, ако не можеш да биеш колена, ще го направиш първо с маваши или с апъркът. Защото, нали, ще го имаме черния дроп. И това е просто, трябва да се напаснете с треньора и с знанията, може би, помежду, нали, усета по-скоро. Аз те виждам на морето с Теодор как тренирате. Какво представлява в София един твой нормален тренировачен ден? София, Варна, без значение, където си. Да. В съответния момент. Ами, според зависи, примерно с Теодора наблягаме повече на физическа подготовка и на лапи. Той иска да имам по-голямо движение в краката, колкото примерно до тук наблягаме на други неща. Примерно в София наблягаме на по-силва игра, във Варна наблягаме. Според зависи, нали, все пак и от опонента, но във Варна наблягаме прямо повече професионална игра по-скоро. Физическата подготовка? Да, физическата подготовка ми протича много добре. Колкото е скромно да звучи. Да. Последните матчове се чувствам наистина доста добре подготвен физически. Има въздух? Имам въздух, имам издръжливост. И ударите на 100%. Това е спецификата на физическата подготовка при вас, защото вие трябва да излезете от класическото дигане на тежести, което покачва мускулна маса, прави човек една идея по-дървен, по-бавен. Какво представлява твоята тренировка, кондиционна физическа подготовка? Да, трябва да си по-функционален, както, нали... Напоследък ти... е модерно да си. Да си много функционален. Както ти сам каза, нали, трябва да излеземе от тази тежко дигане на тежести, понеже те ти правят по-вдървен, преограничават и самите движения и това не е окей за твой спорт. Примерно една моя функционална тренировка преминава последния начин с повече повторения и по-малко тежести. Ти няма как примерно да правиш лежанка с 100 кг, примерно. Не, то има как, ти я направи, ама после ще се напълни мускула с кръв, да. ще ти ограничава движението известно време. Да, точно. И според зависи,
Трябва също така да правите, има сега те нови тури, гребен тренажер, колелото с перката, където е ски тренажер. Да. Те са също така много добре за нашия спорт. Те добавят издръжливост и може би имитират интензитета на товарването, по някакъв начин имитира интензитета на срещата, защото Дани Лиев си говорихме, той вика, аз правя неща, които са близко до мача, примерно. Точно така. Три минути бягам колкото мога, една минута почивам. Три минути бягам колкото мога, една минута почивам и по този начин организма се доближава като подготовка до това, което представлява самата среща. Защото и реално погледнато няма никакъв смисъл човек да бяга 2 часа. Ти няма да бяга 2 часа. Ти имаш концентрирано натоварване 3-4 по 3 минути, там трябва да си топ. Точно, според зависи, нали, вече какъв ти е матча, наблягаш това, примерно, ако ти е 5 рунда по 3 минути, правиш вече, ама това се прави, да кажем, последните 2-3 седмици, където ти е до матча, за да можеш да изостриш, да си максимално изострен за самия матч и да си в топ форма, в смисъл, най-отгоре да си на... Това е извън основния период, вече така наречената предсъстезателна. Да. Тя по какво се различава, освен по кондиционни тренировки в боя вече? По-съобразен е с конкретния противник? Да, наблягате... По конкретни елементи се работи? Наблягате повече тактически според опонента, нали, мисля вече тактиката с треньора. И гледат... За конкретния матч? Да, за конкретния опонент. Гледате, нали, къде сме слабите страни, наблягате там, опитате да някакси го... на контра, но да го контрираме по-скоро. Това е идеята и както ти сам каза, нали, вече зависи от матча, правиме максимално натоварване в дадения обем на рундове. Колкото ще представлява самата среща. Да, самата среща, да. Има ли смисъл да почнем с тия клиширени въпроси? Най-лесна среща, най-трудна среща до момента. Кой е матча, за който винаги си спомняш? Не мисля, че има, но... Бъдещи за творчески планове. Напред и това. Всеки матч си е индивидуален и нормално да си спомниш някой матч, но повечето след време се забравят. Имаш ли идоли в спорта? Моля? Имаш ли идоли в спорта? Идоли в спорта в момента... Или за идол е пресилено да се говори? Не, за идол. Винаги, нали, винаги са ми харесвали относно кикбокса големите имена, като Байдър Хари, Питър Арт, Арнесто Хус, понеже тя са легенди всичките, но идол в спорта конкретно нямам. Може би на този етап така най-ново, където ми харесва е Канело Варес. Понеже е pound for pound. И наистина е next level. Да. Няма спорт тук. Между другото, Веско, по Netflix има един сериал Playbook. Те са 5 серии за треньори. Са 2 от тях са малко политика, защото са едни американки. Там равни права на жените, обаче 2 от сериите са, едната е с Мурато, другата е с Мауриньо. Спорим епизода, той е шедьовър целият. Това е радикални, да. Да, това му вика. Кой е човек, който най-много харесвате? Имате ли идол? Що вика аз? Аз съм. Те викат, ама как така е то? Нали за мене правите филми, какво ме питате за други хора? Те викат, ама в детството кой харесвате? Вика, никой. Никой. Мене си. Аз съм. Брутален. Те не мога пустина това. Трябва да си вярва човек. И да си мисля, че наистина той е най-доброто. Иначе не става. Еми, иначе не се получават нещата, поне аз така си мисля, психиката ти трябва да е изцяло фокусирана и освободена. И това е. Колко тънка е границата между това да си вярваш и да се самозабрави човек? Малко да отлепи. Еми, да ти кажеш, доста хора се самозабравят, като станат малко известни. Не много, ами малко. Представяш си, ако са много известни, ако са им написали песен да излизат на ринга, имат си техна песен. Това вече става страшно. Тогава вече смете. Забрал се излита. Да. Марс, ти ли го учи да се бие? Не, той като по-малък е тренирал, но понеже... Лечил? Да, понеже имаше контузия. И лечил. Взе си уличния матч, това не свърши добре накрая, иначе като цяло го взе. Като цяло, да. Като цяло съм съгласен с тебе, просто... Късмет. Оказа си влияние. Той му и, нали, както тръгнах да споменам, има проблем с рамото, имаше операция и точно, примерно,
скоро време преди това се случи, пак беше в болницата, му маха пирони и то само това не може да издържи на цялото напрежение. Да. Пригон е здраво го. Ми, да. Добре. Добре. Да, носи. Добре. Добре. Много има мерак в тинейджерите, в децата да ви подражават. Тия, които влезат в залата, добре, ама тия, които ви подражават из по улицата, някога има ли си усещане или някой да кажа лош пример, защото всички казват ММА-ци, ММА-ци, тук вижте ММА-ци, избиха се ММА-ци, той стъки беше тук, вика аз, нито един от тия, дето ги пишат по новините, че ММА-ци, ММА-ци се сбива, ММА-ци набил някой, вика аз нито един от тия хора не ги познавам, вика мене ми омръзна, като той казва, мене ми омръзна да звъна по журналистите, нали, да им казвам да престанат с тази история. По принцип, нали знаеш, че вече всеки вторик е тренирал 2 месеца, се води ММА, боксер, кикбоксер и така нататък, футболисти и какво ли не. И то вече е трудно да приемеш кое е истинското и кое не е. Затова хората може би по този начин реагират. Да, ама... Иначе аз лично съм нямал такъв случай и някои от моите познати, където са, нали, истински... професионалисти, състезатели да е имал проблем на улицата. Всеки, който знам, и ги избягва тези конфликти. Вие давам от позицията на силата, но хората, които си искат да ви подражават... Да, както, нали, казахме преди малко, че тези, където са на по 2 месеца и искат да подражават на някой, гледат да се докажат навънка по някакъв техен начин, може би, понеже в залата не се получават нещата. Да, не се получават нещата. И сигурно заради това го правят. Нямам представа. Не съм срещал до сега такъв човек. Има докъде се простират към момента реалистичните ти планове за кариерата? При положение, че тук, общо взето, някаква кой знае каква конкуренция нямаш. Ами мисля да направя още 1-2 мача живи здрави тук в България. Надявам се пак с чужденци с имена. И след това обмислям лека по лека да се проориентирам за чужбина нещо, да пробвам там, да спробвам късмета, то понеже ако не се рискува, вече си загубил. О, да. Да. Затова или. Колко различно е в чужбина, когато човек отиде да се подготвя там? Защото ти си боец, който е добре известен на българската публика, гледали сме те много пъти, знаеме какво можеш, на какво си способен. Идва на Макс Файт последния матч. Стоянко Приленски, това, което е направил през годините с многото работа там, начинът, по който се движи бързината, начинът, по който пласира и комбинацията, които прави, виждаш, че е много работено там. Да. Еми, самата подготовка там ти протича по коренно различен начин, понеже ти си отишъл с тази цел и трябва да си изцяло фокусиран, трябва да си освободен, да нямаш битовизмите. Битовизми, да нямаш и ангажименти, да се фокусираш цяло върху това, понеже за даден матч, нали, където ще направиш там, ако ти се отдаде възможност, ако те види правилния човек, всичко се променя за тебе. Дори от един матч? Да, дори от един матч. Стига да направиш впечатление. Да, точно. И, нали, все пак зависи с кой мача. Много важно. Ето, зависи, но ти да е някоя жертва и да е някой много силен, ще кажат късмете, ако е някоя жертва, ще кажете то пък какво очаквахте да стане. Да, все пак. Намирането на баланс с противниците е сложно така при вас много. Тук на кой се доверяваш, кой ти прави календара, треньорите ти, кой има думата при теб? Кой избира на Християн Корунчев противниците? И матчмейкерите за съответната гала, където са. Аз нямам претенции с кой ще игра. Кой дойде? Да, който дойде. Еми, не трябва да си ги избираш, крайна сметка, за да покажеш, нали, че си най-добре. Трябва да си готов и вече според зависи колко си тренирал също така. Това е много важно, защото не става правилно да си на един месец подготовка, даже да не си тренирал, да си тренирал един месец и излезеш да играеш с някого, където е много добър. Нали, ако си имал пауза, в случая аз, където е, но мога поне въобще не беше да подценяване. Те пауза миналата година, за съжаление, всички имаха пауза. Да.
Ти имало ли периоди, в които си изоставил спорта въобще? Да ти писне, да ти втръсне, защото... Да, докъм на дърво, откъм контузиите, държиш фронта добре. Няма, да, сега нямам контузии. Като цяло имаше период. 4-5 месеца нищо направих. Почивка. Що? Еми, имах си малко семейни проблеми. От тази гледна точка се бях отдръпнал. Избяга мотивацията. Да. Как се връща мотивацията? Какво те накара да влезеш пак в залата? Ми, не се чувствах добре, не се чувствах по този начин. Еми, като си в кондиция, като си функционално добре, сама ти енергия е различна, отколкото тази, където като не тренираш. Поне аз съм така. Ето, отиваш в залата, понабиеш някой, изкараш ли да ти... или те ме понабият. Случва се, да. Да. Ти си понаместа чакрите. Така. И в гората много ми хареса да ходя, правилно там, като отида по целия ми ден, тръгва по коренно различен начин. Зареждаш. Да, зареждам. Зелената енергия. Зелената енергия, така ще направи, че не мога да си платиме тока след 2-3 години. По какви други начини зареждаш? Като хода на почивки. Там също... Там на почивки или... Почивки, дето после трябва от тях да си почиваш. Не, почивки. Да. Примерно също така с природата много обичам. Много обичам да ходя в природата, да катера върхове. Преди 3 седмици бяха на връх Вихрен, наистина много приятно, много хубаво. За втори път хода. Понеже зимата имах един опит, но бях с летна екипировка и не успях да стигна много нагоре. Споредата ма етап не трябва. Да. Филми, книги, музика? Да, гледам. Гледам сериали, филми, всичко. Какво те интересува извън спорта? Остава ли ти време да те интересува нещо извън спорта? При положение, че до такава степен си се посветил на... Ами винаги остава време, да. Интересува ме бъдещето ми, интересува ме да се създам семейство, да си имам истински хора около мене. И да сме живи и здрави. Това е най-важното. Като каза да сме живи и здрави, той спорта е основна част от това да сме живи и здрави. Точно така. А. Как се възстановяваш от всички тия свирепи натоварвания и бойната подготовка и кондиционната и така нататък? Как успяваш толкова години в толкова контактен и тежък спорт да се оправиш без контузии и да стоиш в формата, в която те знаем? Ами, използвам възстановителни процедури и също така гледам, нали, от мога да кажа, че познавам тялото си добре, като усета прекалено натоварване, разчитам да си почина 1-2 ден, отколкото да претренирам, нали, да чукваме на дърво. До сега съм нямал такъв етап, където да не се усета, че ще стане беля и да претренирам. Процедури какви? Примерно масажи, сауни, парни бани, басейни. Всичко, което ти помага да разпуснеш. Да. Хранене? Храненето... Мога да кажа, че не спазвам някакъв хранителен режим. Не си броиш калориите? Не. Си ги броя. Но все пак гледам да ям колкото ми трябва на мен. Да пренасилвам нещата, да се тъпча, да ми е тежко. Това не е здравословно. Има ли си някаква проблем с килограмите, защото спортовете с категории, аз искрено ви се възхищавам. Това, на което се подлагат от време на време хората да влезат с категория, тук е твой. Да. Колеги са ми разказвали ужасяващи неща. Преди ми беше доста трудно на този раз да слизам до 75 кг. Понеже тогава свалях по 8-9 кг и. Майко. И на международните състезания, където бяха, ти трябва да ги поддържиш тези килограми в положение на цяла седмица. Например, трябва да си ги свалил преди това, нали? Не, като на професионалните срещи, след кантара си хапнеш. Да. Не един ден. И ги поддържаш цяла седмица, нали? Ти пак можеш да си хапнеш, но на следващия ден трябва да примерно тренираш в Тайланд. Беше точно така. Тренираш, минаваш кантара, ядеш, следващия ден си 3-4-5 кг отгоре и слагаш сауна костюма, гумените костюми и отиваш на слънцето и почваш да сваляш. До кантара. Еми да, докато не влезеш категория.
Иначе някак, иначе дисквалифицирате. Това всеки ден преди матча. Това всеки ден, да. Майко, а никой майко. Не иска да го дисквалифицира. Абе, то никой не иска да се потисне елоните в тази лад на тази влага, ама... Така е, така е. Спорта изисква жертви. Така е. Кои са най-големите жертви, които си правят за спорта? Времето, личния живот... Ми... Да, ограничавал съм се от доста неща, но на много места съм нямал възможност да отида, понеже съм казал, нали, че ако на себе си съм казал, че ако отида там, това може да ми попречи за успех, който го на дадения етап. И така, и доста неща съм пропуснал, но гледам лека по лека едно по едно, си ги наваксам. Някога съжалявал ли си? Не. Си казваш, е да е малко. Вчера глекал хус си изкарали аз тук. Не, ти кажа не. Няма за какво съжаляваш. Питам не са. Да, за сега не. Струва си, като ти дигнеш седата на ката. Еми струва си, аз по-начало, нали, като знах за първ път в този шампион, още можех да осъзная какво съм постигнал и ми беше малко такова, но имах едни приятели и те... Постоянно е тук световен шампион, световен шампион, така и така, и оттам вече... Почна да дигаш гребена. По друг начин. Да, да. Пречи ли ти по някакъв начин това в личния живот, в нормалната, да идват хората, заговарят всеки нещо, да искат ти обясни? Еми, не бих казал, понеже... Много професори има, но малко от тях наистина разбират какво говорят. Относно, нали, защото всеки тук, това тук, така не трябваш, да, да, да. Чакай, ти обясна. Така. Кои са хората, на които имаш пълно доверие относно бойните спортове и съветите, които те ти дадат? Треньори, състезатели, хора около теб, които цяло... си приел, че наистина ги разбират нещата? Еми, те са трима човека, където така, нали, разбират нещата. Това са Марио Кирилов, Теодор Карастоянов и Делян Славов. За мен това са хората, където наистина ми дадат някакви правилни насоки за моя спорт. Какъв ти е филтър към останалите разбирачи? Случва ли се да... В смисъл, дразни ли те, свикнал ли си, претръпнал ли си? Ми... Абсолютно безразлично ми е. Всеки говори, всеки такова, нали знаеш, има от едното влиза, другото излиза. Точно така се получава и при мен. Не гледам въобще да се вслушвам. Понеже всеки, ако почне да слушаш всички, различна гледна точка, ти накрая няма да знаеш какво направиш. Лесно ли си да досваш? Не. Като малък имах такъв проблем, нали, но... Изнервах се това преди да почнах да тренирам, изнервах се такъв, но вече след това почнах да се контролирам яда, агресията, може би. Много трудно се ядал съм. Спорта ли помага? Да. Доста като помага. Вложи всичко там и... Еми да, като отидеш на тренировка и тя те освобождава, нямаш, просто изкарва целият негативизъм в тебе. Кога се ядоса за последно? Истински. Истински, доста отдавна е било. Не си спомнял. Как си замисли? Сериозно? Да. Гледам, толкова спокоен. Еми да, гледам да го няма това напрежение и тая. То напрежение няма, ма идиот и новото. Много, ти мога да гледаш, че няма. Да. Не обръщам внимание на повечето къде са. То някой къде може да ме ядосе, мой близък човек. Другите е абсолютно безразлично. Какво представляват близките ти хора? Каква е средата, в която? Твоята приятелска среда? Около спорта, около квартала, около залите, около приятели от детството? Еми, по-скоро приятели от детството, къде са и ви вече, нали, според зависи, понеже повечето са по чужбина, учат, работят, идват си тук по-зарядко и като, нали, като си тук гледам да си ползвам времето да се вия с тях, да си говорим, да си правим някакви неща, къде винаги сме искали да правим, нали, където преди малко се казахме, че на този етап тогава не сме могли, но сега имаме като възможност правим лека по лека да го почнем и това е. Успяваш да съхраниш приятелството на уре? Да. Въпреки разстоянието? Точно така, да.
То разстоянието, вие като си поддържате комуникация през ден-два... Ох, тия комуникации... Колко време ти ядат комуникациите и защо цяла тази лудост с социалните мрежи? С това, защото аз ги ползвам и за работа и затова е като си видя скрин тайм от време на време. Еми, зависи, предполагам по... То зависи с кой комуникираш. Да, да. По някой път не е непременно неприятно. Да, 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 да. Предполагам по 4-5 часа ползвам телефона. Смете. Доста е. Смете. Доста е. Доста е, но вече е такъв е света, то е... То за част... съвременните разбирания даже е малко да ти кажа. Да, даже съвременно част от тебе. Ползват хората. Не, то става продължение на ръката, бе. Да. Хора, като им кажеш, остави си телефона, малко и те на третата минута почва да се чуди къде да... Ма те хората вече в съвременните общества телефона си го ползват за всичко, за телевизора, за дистанционно, за ходилните, ама, слушай, за всичко. Виж колко е хубаво съвременната наука заради подкастите. Специално в щатите, защото там има пари за изследвания спокойно. Има много наука там, има финансиране. Мозъчните центрове, хормонно удоволствие, допамин, мозъка го отделя, стимулира нервната система, това е така наречено хормонно удоволствието. Гейминга, респективно електронните устройства и социалните мрежи, заради лайкове, някой ти написал нещо готино, някой ти сложил коментар, че е бала това, се отделя повече допамин, отколкото от никотина и е по-близо като нива до кокаина, отколкото до никотина. Значи значително повече удоволствие, по-зарибяващо е от цигарите. Факт. Телефона. Да си цъкаш, да си играеш игрички и си цъкаш телефон. Да. По-зарибяващо от цигарите. И това са изследвания биохимия, някакво стане. В смисъл, нито е теория, нито е версия, нито нищо. И те най-важните хора тук са психолозите, нали, кой да го направи така, че те закачи за максимално дълго време. Не са компютърджиите. Той е компютърджията, пише програмата, каквото му кажеш. Абсолютно е така. То всеки мога потвърди като седна на телефона, как се заребява, като почта да цъка. Ето това е. Много готини заведения, влезеш компания 10 човека. И всички на телефона. Всеки си е в него да си. Теодор, къде ви казва? Представя си, бехме оставали с къщи си роби по телефон и ще да ни е много скучно. А ние приема 20 минути не си е казал никой една дума. Всеки си. Вига, ще имаме много време от тъпотия в нас. Има го това, има го. Даже в момента много хора са така, излият компании, повече на телефона. Всеки се лови за телефона. За какво си излезнали? За какво си излезнали? Е, вкъщи скучно пак. Вънка музичка, едно друго. Какво ти отне като удоволствие спорта? Ти каза от какво си се лишава, нали? Има яде време, човек си прави сметка, график и такова. Влече ли те нощен живот? Тогава не съм, в смисъл, влече ме, не бих казал, че ме влече, просто според зависи от периода и от момента бих излезнал да се, нали, както се казва, да се напиеме, да си изкараме готино, това е. Си поройме в телефоните, си поройме малко, да, си поройме малко в телефоните. Си поройме наргиленце, си поройме в телефоните. Виртуална наргиленце. Да, иначе като цяло от нищо ме е лишил спорта, нали, просто ме е дал правилното нещо да си постигна резултата, в смисъл такъв, че ограничал ме, да кажем, много мои приятели са ми казали, айде, ела тук на домашна партия, ела на дискотека, ела тук за 1-2 часа си скараме, окей, такова, но съм предпочел, нали, да се пребра си, да си легна на време, за да стана сутринта, да мога да съм функционално и физически добре, смисъл да си направя самата тренировка, защото ти ако отидеш, да кажем, в кавички за 1-2 часа. Това ще ти кажа, ние знаем, но винаги че няма да се 1-2 часа. Да, да, оттах до 5 часа и после хора. Няма да се 1-2 часа. Ходи обяснявай, че е било за 1-2 часа. Успяваш ли да спиш достатъчно? Да. Всички тия джаджи около нас и филми, и платформи, все нещо има за гледане, все нещо има за... Като цяло не спа, смисъл не спа по много, по 6 часа на ден. Стига ли? Да. Да? Окей съм. Боже ти. Ти сигурно и толкова няма. Не мога, брат. Аз под 8 не мога да... Така ли? А, не, не мога. Ние, защото и работа, и задачи, и тренировчици, едно друго и не... Първо, че гледам следобеда да придрема, второ, че... Е, следобедният съм е най-хубав. За един час, ако мога да прекрасим. Компютъра от всякъде. Не, 20 минути да са... Той пак, Дани беше вика,
там са ги похландили къде е бил, вика само да се отпуснеш леко, ти падне ръката така и те казват, това е достатъчно, в смисъл рестартирал си. Да, пак е нещо. Пауърна, пак е, да, пак е нещо. 15 минути да дремнеш, пак е нещо. Ох, райче. Когато има време. Когато има време, да. Как тренираш в основния период? В основния период. Колко време ти е ден на ден поддържането на базовата форма, преди да влезеш пред състезателна подготовка? Какво представлява един твой тренировачен ден в основен период? В основен период ми според зависи, нали, от деня, но гледам примерно 2-3 пъти седмично да правя дворазови. Нали, вече ако ми остане време, примерно предпочитам и също така гледам да ходя в гората. И за мен това е изключително важно. Няма значение дали след обече тренираш или няма да тренираш, просто като отидеш и то също така е натоварване там. Ти да тренеш нагоре, да го взимаш на по-байрите си, темп, натоварване. Да, на темпо си е вид тренировка. И така общо взето, нали, гледам да тренирам всеки ден, но според зависи от деня или един или два пъти. Поне веднъж. Да. Като фокус е основния, е бойната подготовка, разбира се. Да. И ОФП-то е след това, ако... Еми, аз да ти кажа горе-долу гледам да ги съчетавам, понеже, нали, както по-рано казах, ОФП за мен е много важно. И тактиката вече, според зависи от опонента, тя в последствие се гради, като разбереш. Иначе, трябва да изчистваш, нали, болната подготовка, не трябва да забравиш, понеже ти трябва да си максималист, трябва постоянно да гледаш, да надграждаш всеки един твой удар. Без значение колко пъти, колко повторение имаш на този удар. Винаги има какво да се изчисти. Ако някой сега почва, има разни смешни клишета в тениса, в голфа, в това, нали, 10 000 удара, 10 000 часа, 10 000 повторения, 10 000 това, 20 000 онова, ти какво би му казал за отделните елементи? Има ли бройка, повторения, години, въобще нещо, до което трябва да стигнеш, или човек се учи цял живот? Еми, човек се учи цял живот, аз съм на този принцип, без значение колко часове, колко години си практикува едно нещо, ти ако спреш да го практикуваш, остава така, даже може би леко залязва, така го кажем. Понеже друг човек, той ще продължи да го практикуваш и почне да го прави по-добро от тебе. Със сигурност. Да, ти казвам, ти, принцип, ако не напредваш, изоставаш, защото друг напредва и ти спрямо него изоставаш вече. А свършва основния период, имаш дата, наблизи се в предсъстезателна подготовка. С какво тя е по-различна, подготовката преди мача, като интензитет и като работа от основния период? Да, като интензитет. Спецификите на бойната подготовка ти ги каза. Те са тактика, конкретния противник, разработване на стратегии за самия мач. Да. Добре, но като интензитет. Като интензитет, почваш да правиш прямо интервали на чувала, повече психически. Според мен, нали, някой ти кажеш примерно 8 рунда интервали и ти си това, направо си хващаш за главата, вика си, леле, какво е това, как ще го изкарам, но продължаваш да го правиш по-интензивно си, примерно. Във Варна имахме доста интересна тренировка, тя беше, нали, преди се знаете, примерно, колелото, въпросното където е, правиш определен брой калории, след това отиваш на лапите, там ти правят на много висок интензитет, след това се въртиш за дистегуарен апарат и после ти още чувал правиш. И това цялото нещо трябва да го направиш примерно на макс, да кажем, 10 пъти и ти си след 10-я имаш случай, където някой припадна. Без имена. Без имена. Без имена. Да, то с въртенето и с вестибуларния със сигурност. Да. И на мен ми стана лошо един път, но... Държиш. Държиме, да. Фоикс, нищо ми няма. Ти си знаеш какво ти отвътре. Кога ти е било най-тежко? Най-тежко ми е било по време на подготовката или като матч? Нека кажем и като подготовка и като матч. Еми, аз най-тежко ми е... Като трябва да сварят килограми, но... Не, като трябва, аз
след паузата им беше най-тежко да почна. Понеже аз нали, имам чувство, че съм окей, но като почне и се чувствам мацки зле смисъл, буквално ценно. Никога не съм тренирал, такова усещане имах. Иначе като матч най-тежко ми е било, като не съм бил подготвен за дадения матч. Това един път се е случило и не мисля, че повече се повтори някога да приемам матч така без да имам подготовка. Що? Подценяване? Еми не, то по-скоро приял си при... Не подценяване, просто се получи така, че трябваше да игра нормален матч, но се промени матч за титла и нали, за титла като играеш 5 рунда, имах много кратък период от време, не бях подготвен, в смисъл, не бях тренирал за 5 рунда и така се получи. И тежко. От време на време се налага във вашия спорт, което го прави доста различно от другите спортове, човек да реши дали да приеме такива покани в последния момент, след седмица, след две. Ами да, има така, но ако поддържаш да кажем, ако тренираш сериозно през цялото време, да, не би трябвало да притеснявам. Да, няма проблеми, да. В смисъл, ако ти кажеш две седмици тук ще играеш този матч. Приемал ли си такива срещи с къси покани, с къси срокове? Не, няма съм сега. При теб има планиране? Да, прямо месец-два. Ако ти сменят в последния момент противника? Ами случило се, гледаш да се да адаптираш. Нали, максимално просто ако нямаш време за практика с треньори, с твоите съотборници, гледаш просто в главата да си нагласиш така тактиката и играта, че да можеш да му се противопоставиш, да не го контрираш, да го победиш. С кой тренираш тук като съперници, като спаринг партньори, като съотборници? Имаш ли добри спаринг партньори? Успяваш ли да си намериш добри противници за подготовката, да се усетиш истински натоварен и предизвикан в ринга? Еми да, от тук... твой човек преди да дойде време за срещата. Да, тук конкретно тренираме нали, в наш дал с Николай Йоргов и Кристиан Дойчев. Добре се получава, понеже те са на моите килограми, здрави момчета, с добра техника и доста така добре става. Смисъл има предизвикателство. Не страдаш от липса на не. Качествени спаринги? Не, даже сега, нали... Гледам, че вече прати съвместни спаринги, примерно с Антон Петров, идват, комбинират се хората, но аз понеже бях във Варна и да. И тъпърво ще нали, ще навлизаш. Ще вида, да. Ще вида. А какво, докъде във вашия клуб, то насякъде специфично, но какво представлява спаринга, доколко сериозни са ударите, колко пазиш съотборника и колко гледаш да все пак да видиш какво можеш и докъде си стигнал в развитието си, техниката си, силата си? Еми, зависи сега, понеже, нали, ако игра с въпросните имена, където си споменах преди малко, с тях се отпускаме и си играме максимално, смисъл, няма мъжката. Проблеми. Еми да, мъжката, да, иначе не можеш да надграждаш, разбираш. Да, толкова да. Си спираш ръката, непрекъснато ти не можеш да разбереш къде си. Точно, ти можеш да надграждаш и према, ако е само чики-чики, нищо не става. Седиш даже затъваш надолу. Тук е разликата може би с това, че тези, които започват сега да тренират, си мислят, че още като влезнат в залата, това ще се случва. Тоест ще си пускат ръцете на максимум, да, някой ще ги нокаутира веднага. Да. Това е хубаво страховото да кажеш след колко време се случва. Еми това се случва вече според зависи, нали, кога, ако почнеш да играеш с състезатели и то зависи от състезателя, да кажем първо това може да случи след една година вече, като имаш някакво самочувствие, като се усетиш, но това че нали, ти имаш вече някаква техника, не означава, че те ще пуснат с най-добрите тук в България, където, но това вече според зависи от треньора, той ще гледа да те пуска с хора на твоето ниво, за да може двамата взаимно да се дърпате и да знае, че няма опасност, няма толкова голяма опасност, по-скоро да премо един да нокаутира другия. Да. Може да си нанесете щети нали, един на друг, но това ще ви помогне само за самото изграждане в бойната кариера. Те трябва и двамата да са добри да са наясното. Това е да са на едно ниво, просто да няма. И да не е на едно, но и двамата трябва да са добри да са наясно какво ги чакат. То става... Да се влезе вътре и се каже, че се играе фул контакт и се играе мъжката. Да, просто да. Не, че стават, извинявай, че прекъсна, да. Стават много контузии, така като дойде някой, нали, където
искал уж да играете, ти първо тръгнеш, той понеже не знае как се защава, подлага ти лакът, ти се уритваш и доста неприятно. Аз това гледам, прямо, ако не е някой рутиниран създател, уже да не се хващам и да играя с него. Хем ти може да се контузиш, хем и него му. Не, да, трябва да си балата наясно. Е, просто да не ги е страх, те, които така сега започваш и ги нокаутират веднага, като влезнат в залата, въобще не... Е, това, не да, това въобще не е така. Те първото, което е 2-3 месеца... Спаринги въобще, кой ще пусне, току-що влия в залата. Да. То никой, нали? Никой няма да те пусне, както той каза, че веднага е, ела тук, качи се. От вратата, да. Замезе, не знае как са ръкавиците. Нямаме бокси и круши, идвай. Да. То първо се учат техники, удари, след това лека по лека условия правиш и така постепенно. Ясно. Тегало е, Веско, защото аз преди години ние ходехме на бокси там, аз се на зала помагах там в Красна Поляна и оправихме на септември залата боксовата, той после Стефчо Макарона си раздвижи и ходехме там нещо и на ЦСКА отиваме един приятел, просто сам се наниза. Аз нищо не съм правил. Да, то понякога така. Сам се наниза на една контра, предния зъб му замина догоре. То мене е минало. Удобно е такова, аз нищо съм направил. Да, сам си се наниза като първия човек. Факт. И на мене ми се е случило. Аз, примерно, на шеста тренировка... На тебе се случило да се нанижиш или... Не. На мен ми се е случило на тренировка... Защото по... нещо не ти излежда много. Не, по една а на тренировка и точно на шеста тренировка, на равни условия, чупих носа на единия, който ми беше парен партньор, без да искам, защото то всъщност точно като тебе, в смисъл на контра и няма какво направиш. Ти пазиш колкото можеш, ама оттам насетне. Някога нанасил ли си на някакви вреди без да искаш? Ми, случило се, но то не е било нарочено. Не е било нарочено. Няма средня в тия рода. Да, няма. Първо, те на мен се ми нанасяли, но пак не, нали, не е било умишлено. Колко хард трябва да върви самата подготовка? Къде е границата на спаринга тук, там където ти тренираш? Каква е вашата? Вашето виждане, защото пак Дани ще цитирам, той в Холандия казва, аз отивам, сбихме се там с едно момче и вика, свали го на земята и вика, се дръпнах, остави го, нали, да вземе въздух да се дигне и те се почне да му се карат там, казваш, он го однокатираш, довърши го, то в ринга няма кой да чака после. Е, не, тук няма такива неща, в смисъл, като, нали, ако изпадиш нещо в много дам, нали, такой тук... Аз... Е, ти някой приятел, къде изходи тренират? Е, да. Не, бе, то се случва, нали, премного да го удариш, да го защеш и да изпадне в нокдаун, но тогава спираш премного за определен период, нали, докато не се почувства, т.е. окей, пак си почвате, тук не е идеята да го унищожиш, нали, после кой ще ти партнира, къде се казва. Сам да си играеш с круща. Така погледнато. Да. Някой изкушава ли те ММА? Мисля, да, имам интерес към ММА, просто трябва да се науча малко граплинг и борба и бих се пробвал. Е, сега, нали, видях с малки ръкавички в стойка, какво е, вече само трябва да се научи долу на земята. Какво да правиш долу? Да. Много учене. Много учене, но схватливи сме. В последните години се налага, нали, че ММА е върха и че колко всички най-добри в отделните спортове, нали, който е истински добър вече, да, отива в ММА. Това е американски модел, за България много не вържи, защото тук би Симо Наковски и Дани Кат, ние си кикбокс. Да, кикбокс. Кикбокс. Да. Не, да, да. Той Симеон каза, опитах, не е моето. Изиграха една среща да видя какво става, кикбокс. Не съм играл ММА, но бих правил с удоволствие. Даже най-скоро време. Да очакваме. Може, да. Както виждаш, тенденциите в световно. Работиш ли в това отношение? В смисъл, имаш ли време и за да учиш нови неща извън кикбокса, където, както и ти каза, всеки ден нещо има за досъвършенстване, нещо има за... Винаги се намира време. Прямо като си в основния период, през който можеш да се отделиш 2 дена, 3 в седмица, да ходиш да учиш нещо ново. Зависимост, нали, какво те влече. В случая те влече как да отвинтиш на някой главата и да го отдушиш. Интересни неща те влекат.
Какво те влече извън спорта? Имаш ли план Б? Ми план Б, баща ми се занимава с строителство и може би нещо на там по-скоро. Това е план Б. Да. Ще видим, живи и здрави тук, докато може да състезаваме, видим как ще тръгне кариерата. Ако се получат нещата в чужбина, или да сме живи и здрави, всичко да мине окей, после го мислиме. Какво мисли семейството ти, казва баща ти, какво мисли семейството? Свикнали с... Да, свикнали, даже много се радват. Като те... се понапълни къщата с купи медали, викаш, почна да им харесва. Ама те им подкрепят на всеки мач, винаги си извали, насякъде. Даже на първо думи създание. Имаше един период, тогава бях още юноша на 16 години и ходихме в Сърбия. И ми се наложи да играя два мача в рамките на 2 часа, един след друг. Понеже някаква обърквация, нещо бе станало там. Игра първи мач, обаче се контузвам и глезна, нали, ритъм, обръщам си глезна, не мога да стъпа на него. Майка ми е една така цялата пребледняла, вика си, леле, дай да не играме, дай да не такова, и си само идват, нали, треньорите, облепиха го, замразиха го там, какво му приеха, направо като се качи горе, бой. И, нали, мина успешно и тогава вече след мача гледам, защото тя не съм беше станала цялата бяла и след мача... Отдъхна си. Да, върнай се чета. Върнай се чета. Ебе, ти представяш си на тия хора какво е мерил? През ти си едно време, някой ден, ти говоря едно време, някой ден живи и здрави, нали, да... Корунчев младши, да гледаш как излиза и някой животно го заджаска по главата ти. Това представяш си отстрани как се преживява? И не знам как се преживява. Още не знам. Още не знам. Хубаво, че те подкрепят, да? Да. Това е хубаво. Толкова нямаш, нали, сапорта, подкрепата от родителите, няма смисъл според мен да продължаваш напред, понеже това е едно от най-важните неща за мен, семейството, и те, ако не те подкрепят, какъв е смисъла? Може би няма. Има хора, които са успявали напукна, въпреки семейството. Да, има, да. Има, но... Аз мисля, че семейството винаги трябва да те подкрепя без значение в какво начинание започнеш. Усещал ли си някога техни амбиции, някакви, които не са твоите? Не. Винаги са ми давали, нали, така съм... Аз си избирам моят път в живота. Супер. Никога не съм казал, ти сега тук, това ще почнеш, това го няма. Супер. Да. Бил съм си така свободен, да кажем. Не, аз се нагледам на амбициозни родители, това е. Аз мисля, че на тебе съм ти казвал детски тенис турнир. И те едни момиченца, кия на по 10-12 години са ми плитки, ма готини отвънка и си търчат заедно такова и застават на корта една също друга. И гледаш някаква майка и баща и такива. Размажия! Викам, чакай, какво стана? Какво стана? Какво прави? Кой да размазва? Чакай! Те ли обичат за тя ракета, колко тя голяма, разбираш? То ти е кеф да гледаш на и деца. Да. Викам, момент. Ти как си, какъв баща ще бъдеш? Как си се представиш? И... Представям си, че се виж, че бъда доста добър баща. Аз не бих те ядосвал, да. Това има ли избор, бъде? Сметиш ли? Не, няма да се посяга на детето. Няма как да се посяга. Това не е окей. А първо да го накажеш нещо, да, ама да посегнеш. То и аз съм имал късмета да тънко да мина по тази линия, ама хората имат различни виждания. Така е. То, нали, знаеш колко са ти железни нервите, доколко мога да те изкара извън нерви. Претендирам, че Деяна, ама то... Да. Просто докато е малко не трябва да му обръщи толкова внимание. Аз брат ми го отгледах, той да каже човека, ама не съм децевик. Спокойните, но да, в граници някакви. Опитвам се всичко, не се смея. Опитвам се всичко. Някакви граници да поставям. Какво значение има публиката? Успяваш ли да усетиш публиката, когато скачиш горе, или адреналина замъглява всичко? Не, усещаме в началото, но
нали, след гонга се фокусирам изцяло върху гласа на треньора на корнера ми, където е на гола. И гледам всичко друго да го изолирам, понеже цялото нещо може да трасе. А това не трябва да се случва, докато си горе. Един удар, как се видя паревонт, един удар, това е... Става белата. Може би това е причината и въобще за доминацията на ММА и на бойните спортове последните години център на внимание и на интерес от страна на публиката, просто защото никога не знаеш какво ще стане и всичко му приключи за секунди. Да, точно. Защото точно. За разлика от други спортове, нали, голф е една игра, продължава 4 часа и половина при професионалистите. 4 часа и половина. И да сбърка тази дупка, на следващата може да я направи тенис е един матч, Джокович не дава един финал, 6 часа го играха. Нали? Та точка и да сбърка има време да поправи, докато тук се излети една деснячка и всичко приключва. Няма следващ, няма втори сервис. Няма. Това може би причината така да задържате вниманието и да фокусирате така вниманието, защото аз на Власен и мои приятели доведах, тъй като свърши един без 15 преднощта, свърших, да, кога минах 4 часа, тия хора 4 часа бяха така. Да, наистина беше доста много така, добре се получи. Продължително и наистина много хубава гала стана. Много добре се получи. Беше малко задушно, но то влага, лято, няма как. Хора... Ти като си се бил в Тайланд, сега власт ти стана задушно. Добре, в Тайланд с музиката и с всички салтанати там и с публиката. Нещо страшно. Нали? Да. Там, примерно, аз мисля, е налагало първата година, като бях в Тайланд, това не мога след коя година бях малко, още юноша играх и мисля, може да играя 4 часа след обед. Качи се горе на ринга, то ти пари, направо не може да останеш, не може да останеш на едно място, да. Защото беше, нали, след обяд, обаче те след това изместиха ги от 5 часа, не знам, имаше някаква пак нещо бърга, някакъв фестивал ли имаше, не мога да сетя, и ги направиха по-рано да почне, но след това вече, след 5 часа почнаха се знаете, нали, да скрие слънцето, да почне да охлажда, иначе много жега. И влага е много задушно, задъхваш се, направо е, ама много гойто, мен много ми хареса Тайланд. Емоцията. Да, емоцията и хората са едни позитивни там, всеки прено посрещате готино с усмивка, няма неки таки да те гледат лъв и да нещо. Да, криви физиономия. Да, много свежо там. На моя тая е много интересно и с музиката и още с всичките. Да, ами то музиката, нали, аз доколкото съм запознат, ти е за да си водиш темпото на самата битка. Тя се забързва към края на рунда, на всеки рунд. И, нали, вече според ритъм... Подсказват. Да, според ритъма на музиката ти знаеш, нали, сега аз не знам, защото... не съм изучил чак толкова добре, но колко време ти остава примерно. Да. Пред колко най-много хора си играл са? Там или тук? Тук. Защото тук, универсиада. Тук, да, тук. Ма нямам представа пред колко най-много хора. Но има значение. Еми, има, да, но аз съм малко... Има до гонга, кажеш, да. Да, и също така, нали, като са тук самите битки, малко, нали, имам по-голямо притеснение, понеже, нали, всички приятели дошли в мен да не гледат, да не загубят, да не такова. Някакси като съм първен в чужбина, съм по-освободен. По-опуснат. Да. Ама това мисля е нормално. Не знам. А къде си по-добър? Тук, когато печеш и гледаш всичко да покажеш или там, къде се усещаш по-свои води? Защото естествено е притеснението, когато всички познати, роднини, приятели седнат долу, гледат това. Всеки чака да биеш. Еми, не знам, зависи. Правил съм доста хубави мачове, нали, и навън какъвто съм бил. Сякаш следно ми е по-отпуснато, не знам, прямо. Тук имам по-голямо напрежение. Въпреки, че нямаш специална подкрепа за тебе, но пък си по-освободен, по-спокоен. Да. А тук ми е по-така, нали. Всеки идва, трябва няма как да загуба просто тук, нали. То го има лав по-добре грозна победа, отколкото хубава загуба. Той последните години, особено и агитките вече като тръгнаха и като... Да. Тръгна другата сина, тъй като вече пък и няколко стоти, няколко хиляди човека и ти и на тях длъжен... Така. Съвсем обвързващи стават нещата. Така е.
Пречи ли ти това, че усещаш ли си някога... Не, може би да ти пречи той, да ти пречи, да не ти пречи, то реално няма голямо значение, защото пазарът е такъв къвто е, но това, че си в малка държава, че си кажеш, ако бях в Щатите, ако бях еди къде си, виж там, други са залите, други са хонорарите, други са парите, всичко е друго. Просто друго щеш да, нали, за те успехи... Там пък и конкуренцията е много по-голяма. Да, и за те успехи, където ти имаш, то... Просто по друг начин щяха да те, нали, преразположат и вече може би щяхме да сме на друго ниво, но това не пречи, че първо ти си родил тук, ти винаги можеш да заминеш някъде и просто трябва да се откъснеш от хората тук. Това е проблема. И трябва да си натиснеш там, нали, все пак предполагам, че винаги можеш да вземем американско гражданство и да отиваме там да тренираме, но... Не, не съжалявам, мен България много си ми харесва и... Природа, всичко. Уникално е тука. Наистина уникално. Би ли отишло някъде другаде да живееш, както ти каза, да зарежеш всичко само заради спорта? Ми не. Не. Не, това прямо в някакъв период от време. Е, да, за период за месец, 2-3, това е ясно. За период от време, прямо и за 2-3 години бих отишъл, да, нали, ако видя, че има някаква реализация, но после винаги бих се върнал тука. Тук си тъжиш. Еми да, уникално си ми е тука. Планина, море, всичко си имаме. Сърдити хора, ядосани си дърнови. Блага работа, ая на земята. Всеки те гледа на война. Всеки те гледа, да. Той си на война. Много хубаво, много хубаво. Идеално е просто. Рай. Много хубаво. Поне ти харесва в България. Какво би променил, ако зависи от тебе? И какво бих променил? Както ти сам каза, може би е това, ако мога да го променя, нали? За хората, където всеки те гледа, всеки такова, интригите, къде се случват тук, е такива неща. Иначе, ако по-позитивни да сме. Да, да. Защото, нали, знаеш, всеки иска да си добре, но не по-добре от него. Добро. Да, да. Да, да. Ще го имам предвид. Има нещо във въздуха, дето. Нито, вече нито сме най-бедни, нито най-такова, значи по доходи сме ги справили румънците вече значително. По покупателна способност се оказа, че Словакия, въпреки че взимат повече пари от нас, цените там са такива, че те покупателната способност е много по-ниска от българската. И не само българското. България, Литва, Румъния, всички. Словакия ги дереме като покупателна способност. Мисля, тук парите е по-голяма стойност, защото всичко е по-евтино. Обаче сме шампиони в недоволството. Все нещо е ние наред. Да. Те ни водят най-недоволната развита държава. Има едно усещане криво. Може би от тежките предишни години или хора по още не са свикнали. През годините. Не знам, на мене ми е окей. Те, между другото, и хора като него, и човек, който много са пътували, всеки вика, България си ми е най-добро. Колко повече пътува човек, колкото повече обиколи ви видял? Хората са, въпреки това, че много по-такия, нали, намръщени и така нататък, са много по-топли от гледна точка на отношенията с други хора. Защото в скандинавските държави, примерно западните, там къде стандартът е по-висок, там е... висок стандарт, но ако може да държиш на живота. Безчувствени. Къде би отишъл, ако утре имаш свободата да отидеш някъде, къде ти се ходи? Место. Някъде на топло, на някой остров. А ти па на топло! Контраста между двама са. Кой не е верес, базови остров. Се снима отзад и стия топло. По-нагоре, който иска да ходи тура, 5500 базови остров. От там паднеш ли после? То не мога паднеш, то е в една долина, ама то по принципи до базови лагер да стигнеш и тегало, защото се минава през ледопада целия. Те са едни късове, лед колко сградата. Там и по стълби се катериш и по въжета, ама базови лагер е на 5500, ама стия толкова. Е, това по-нагоре е който пожелае. На топ. Да, на топ. Контраст. Ти не студена, аз на топ. Кой за какво си представя, разбираш. Има ли някакви материални неща, които те изкушават в нещо, което да искаш да си купиш, да си вземеш, да притежаваш или си изцяло на вълна лично развитие в момента? Лично развитие. Не се дразниш на придобивки на... Не, сега съм си окей. Пак ти казах, за мен е важно, нали, хората около тебе да са истински и да сте добре. Това е. Вече всичко си постигнеш.
даден етап от живота. Нямаш притеснения за бъдещето? Не, не, за сега не. За сега. За сега не. Откъде идва този позитивизъм и тази увереност? От успехите, от приятелите, които шампионе. Може би е съвкупност, да. Може би е съвкупност. Семейството. Семейство, да. И винаги трябва да си позитивен. В смисъл, за да ти случи нещо позитивно, трябва да мислиш позитивно. Ако мислиш само лоши неща, някак ти дойде нещо. Оп, айде, скачаш и си хепи. Няма как. Ето, че трябва. Малко хора успяват. Даже да ти е гърно, никога не трябва да го показваш. Да не правим врага щастлив. Да. То, че трябва, но малко хора успяват. Да. Ти успяваш, обаче. Да, може би, не знам. Аз или просто съм си щастлив. Отвътре ти. Така е. Страх ли те от нещо? Не. Контузии? Получаване на удари? Не, аз даже точно за това почна, понеже нямам страх от това, правилно се изпращаш някой и да поема да получи някой удар. Не те притеснява? Не. Има ли ситуации, в които временно да усещаш, че изпускаш нещата? Мачове? Да, има ли такива ситуации, правилно, където даже съм тръгал правилно губа, после наваксвам и така лека, постепенно. Излизаш от нещата. Да, излизам от ситуацията. Успяваш да върнеш контрола. Да. Колко важно е да държиш нещата под контрол. Аз имам приятели, които ги страх да летат самолет само заради това. Защото вика, не поводявам от това, че нищо не мога направя. Нали? Седя на някаква седалка. Еми, аз имам приятели, доста ги е страх така да летат, но летат си искат, не искат. Реално самолета, нали, ако случи нещо, няма какво да направиш. Точно това е, нямаш контрол върху ситуацията. Да. Еми, важно е да имаш контрол върху ситуацията. Доста голямо значение има това. Как се постига в мачовете? Когато имаш противник, който не по-малко от тебе тренира или не по-малко желая да има контрол върху ситуацията? С тактика, с мислене, с пренастройване. С тактика и с правилните наставления от ъгла, понеже оттам се вижда по различен начин играта и ти допринася за успеха. Това, което треньора ти каже? Да. Да отвориш дистанция. Да, той вижда прямо играта от друг ъгъл и вижда други пролуки, където са в полза за тебе, нали, казвате, съответно това се отнася за твой опонент и вече според зависи ако можеш да го изпревариш. Да, защото може... и неговия тренер му говори. И той също вижда играта. И вече, нали, ако можеш да го изпревариш, ако можеш да си дисногласиш така неща, че той ти е опасен на твоята игра, на наставленията върху треньора, печелиш. Да. Който успее. Да. Хранителни добавки, какви? Витамини, аминокиселини, магнези, цинк взимам, обзето протеин от време пия. Това са основните така наречени неща. Витамини и аминокиселини основно взимам. Има ли допинг контрол по първенствата, по които ходиш? Да, даже, колкото разбрах и вече на републиканските състезания, да, след всяко състезание. Да, то вече има тук хубава лаборатория, мога да си позволят да правят. Почват да правят. Някога притеснява ли те това? Не. Пречи ли ти в бита, защото с Мико Кузманов тенисист си говорихме, той вика, човек много е тегаво, защото непрекъснато и правят проверки. Аз вика, купа си някоя напитка, гледам отзад какво има, какво няма, звъна на доктора по нощите, питам го сега това, моли да го пия, моли да го ям. За сега нямам, нали, нямам такива притеснения. Да, не, защото тези глупости гърмат хора, кофеин, тъпоти и там. Да, има ги тези неща. То все пак, нали, е много важно какви добавки взимаш, понеже ако не са лицензирани, ако си ги вземеш от някъде още по-изгодно, може да има някаква забранена съставка, където после да ти изгориш, да няма нищо. Случило се даже доста пъти. Те на штангистите и така ли? Еми на штангистите... От години се на замърсени добавки карат. И се на стромба. Извинявам се на всички штангисти. Се на замърсени да, се стромба. Как пасе така се получава? Случайно. Случило се. Имало ли някога притеснение противници, които виеш, че май злоупотребяват.
Е, имаше един, ама го продоляхме. Не му е свършила работа. Еми не, това беше на световното и тогава буквално ми беше едно като баща. Мисля, физически. На твоите години. Не, знам, може да беше по-голям. Защото има и такива случаи. Ама така физически беше като танк. Не е от краставици думата. Не, за сигурност не е от краставици думата. Не му помогна. Еми, нали, за време от матча му помогна, но после обърхме нещата. Може би за издържливостта би било нечестно, иначе не толкова за... При вас не е толкова важно да... Разбира се, всеки е суетен и иска да изглежда добре, но при вас натрупването на мускули не е толкова важно, но издържливостта е много важна. Това да имаш малко повече въздух от другия. А тук специално химията може много да помогне и да направи много нечестни нещата, ако някой злоупотребява. Вярваш и в чистия спорт. В смисъл, ти за себе си знаеш, но сигурен си, че си противниците са окей, защото много хора казват, всички взимат, ама успяват да се оправят. Според зависи, да по принцип, аз доколкото знам, нали, вече в Щатите, по други част на Европа, има доктори, където се занимават точно с това, първо да ти изграждат цикъл на, нали, добавки, зоб, може би, по-скоро. И те така го правят, че в даден... Опа, съжалявам. Да се изчисти преди матч. Преди матч преноси да се изчисти. Това са внезапните проверки, защото всички го правят. Затова са внезапните проверки, понеже преди години така се бяха научили. Да. Един месец преди това спира, диуретици едно друго, даде чиста проба и си играе. Еми да, но пак ако стигнеш вече до... Не мога да ти кажа, нали... Трябва да стигнеш прямо ниво, където е Канело, не знам, той е... Какво правим, според мен взима нещо. Не, не си то за много хора защото... няма обяснение, в много различни спортове, просто виждаш, че... Той тренира според мен по 8-9 часа на ден. Как се издържа това нещо, как се възстановя, как и е здрав, натоварване, как няма контузии, да. Как... Изразходване, нали, на тялото, на всичко, не знам. Едва ли е само храната? Аз мога ти кажа, с пиле с броколи. Мистерия, да. Пиле с броколи и домати и кръстец. Едва ли е само храната? Мистерия, не знае. Да. Има все по интензивно воен спор, защото и в UFC има много спорове, всички са убедени, че Камару Усман, примерно, се зоби като ненормален. Според мен е с основание са убедени. И има все по-голям сблъсък на двете виждания, нали, че дали чист спорт, в което много хора не вярват, или просто да се остави всичко, всеки се оправя както намери за добре, публиката да си гледа максимума и всеки сам да си прецени къде за него е границата на здравето, да се дигне бариерата. Ти къде си в този спор, ако трябва да се позиционираш, това са двете крайности? Ими, ако трябва да са двете крайности, зависи, нали, от... По принцип едното, ако да кажем с много по-назобани, така да се изразиме, самия матч е много по-атрактивен, нали, за публиката, зависимост от публиката, какво искат. Не, че другия матч не може... Публиката иска да гледа максимума, знаеш. Да, публиката. Не, че другия матч не може да е толкова атрактивен, но първо, ако играят повече време, нали, в даден момент, те няма да могат да покажат това, където първо ти е назобаните, че ще могат да правят последните рундове, примерно. Това е за това. Ти е назобаните. Еми да. То няма как други начин. То си е така. Това си е така. Аз съм сигурен, че ако се направи един експеримент и примерно на един стадион и се каже, тук идват животните, сега ще бягат 100 метра спринт и на съседния стадион са чистите атлети, които също ще бягат 100 метра спринт. На съседния стадион няма да има никой. Всичко ще отиде да гледа зверовете и да види как пада световния рекорд. Всеки иска максимум. Разбира се. Посредственост. Разбира се. Плюс това, в последните години заради напредването нищо не защитавам, нищо не промотирам, нищо не обяснявам, но спортното дълголетие, така наречено, това да няма травми, това всичко идва от науката. То не идва от краставици си. Доматите също. Факт. Да. По 40-42 години да играят на това темпо и с... Това пак идва от науката. Не идва от на баба градината, на двората. Факт. Така.
Това го виждаме всеки един спорт, между другото. Футбол, Роналдо на 37 години, 3 годишен договор с Манчестър Юнайтед. Федерер на 40 години професионален тенис печели. Да, бе, да, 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 да. А ти предишния Роналдо, са пак нищо не казвам. Но предишния Роналдо, оригиналния. Да, на теб. Помниш ли като го взеха от Барселона и отиде в Милан, на какво заприлича след една година? О, да. То отлякаше с 300 на тренировка. Разви. Те го вкараха в лабораторията там, той поне много контузии правеше. И ги чаяте позаздрави малко да спрей да се контузва, ще позаздравиха го. Доста. И се отдава ти е преди и след рекламите, разбираш. Да, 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 да. И ако се го спомнеш на края на 34-5-та година, като се отказах, какво беше пък? Позаздравиха го, той носеше на гръб защитниците по двама трима, беше станал като штангист. Да. Но нямаше контузии, те като си го вкарат в лабораторията хората, то няма какво стане. Просто се разви много. Пожелавам ти да нямаш контузии, си съхраниш позитивизма. Благодаря ти. Да продължаваш да имаш всичката подкрепа, която ти е нужна. С удоволствие ще гледаме пак в България. Дано станат и в чужбина нещата. Благодаря, дай Боже. Смело напред. И това е. И това е победа. Успех. Благодаря. И до нови срещи. До нови срещи. Успех. Чао, чао.